Добавяме към него и още събеседници. Генерал Димо Гюров, бивш директор на Националната разузнавателна служба, с нас е и Моника Николова, директор на фундация кампания А21. Здравейте. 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 А, правят се сега промени и законодателни. На първо четене не минаха вчера едно извънредно заседание на депутатите. Дали обаче те са в целта при положение, че виждаме, че всъщност жертвите на насилие казват коренно различни неща, коренно различен подход, по който трябва да се действа. Какво правим сега с онова, което обаче депутатите приемат? Само потушаваме общественото недоволство ли? Говорите за целите на промените. Зависи промените какви цели си поставят. Защото като че ли разговора стана доста по-широк е, и излезе извън рамките на конкретния повод, който го възбуди. Е, това, което аз видях е, в законопроекта, не смятам, че ще постигне кой знае какво. Дори няма да постигне според мен и тесните цели, които си поставя поради не много удачната легална дефиниция, която депутатите са дали в а, законопроекта. А и струваме се, че това като че ли измества фокуса на Закона за защита от домашно насилие. Къде трябва да бъде поставен той според вас? А, извън закона. Трябва да говорим за насилие от всякакъв вид, за изтезания от всякакъв вид, а не за разширяване на. А, на обхвата на закона чрез едни неясни формулировки. Защо? Закона за домашното насилие цели постановяването на определени мерки, когато между двама души има легален съюз. Когато закона е създал определени връзки помежду им, идеята е да се даде възможност да бъдат временно прекъснати, да бъдат ограничени отношенията. Когато говорим за интимна връзка, там няма никаква легална връзка. Там отиваме малко в една друга посока, където се опитваме да удовлетворим едни други обществени очаквания, които обаче не са в тесния контекст на, на цялата тема. И затова ми се струва, че просто е един е, добър текст в наказателния кодекс, който преследва всякакъв вид изтезание, мъчение би могъл да свърши работа. Служа има ли нещо свързващо между всички тези случаи, които наблюдаваме в последните няколко дни? Започнахме от Стара Загора, разгневихме се, възмутихме се след това, обаче видяхме, че подобни случаи има и в Бургас, където млад мъж е ритъл, бременната си приятелка, която за съжаление губи детето. Видяхме и случаи от види нещо. Има ли, което във вас така, свърза цялата нишка? Къде са корените на тази агресия? корените са много по-дълбоки и това е плот на една а, дълга култура, която така наблюдаваме последните 20 години чрез музика. А, едно послание, което се показва, че жените са заличени като човек, по-скоро стават обект на разни а, намерения. А, тук говорим за насилие, домашно насилие, но мой опит и това, което нашата организация се занимава е трафик на хора. И а, нашия опит показва много колко нещата са навързани и тази, това насилие и жестокост, което трафикантите а, използват, за да пречупат жертвата, да бъде тя а, застрашена, да бъде изтезавана, а, е, е много често разпространяемо. А виждате ли в някои от тези случаи белези точно на тези хора, за които говорите, на трафикантите, на хората, които експлуатират жените под една или друга форма? Мога да кажа, че забелязвам белези, защото жертвите, с които ние сме работили, те са били изтезавани, измъчвани, оставени с физически белези. Това е една дълбока травма емоционална, да се заличи човека, и също така за мен това е послание към други момичета. Да бъдат вързани в страх. И ако дръзнат да говорят, да излезнат, те в съзнанието ми остават, че това ще последва и ще стане. И те ще са жертва на такова насилие. Кога обаче посягат те на жените, които последствие пък използват за определени цели? Започва всичко много романтичната връзка, която е много все още разпространяема като метод на набиране и въвличане в трафик. Емоционалната връзка, охажването, всичко в началото изглежда много, много приятно, много хубаво. Жената се чувства добре, специална. В един момент обаче започва кошмара, когато трафиканта я заключва, започва да я изнасилва, започва да я пречупва. Съответно, това, е, това води и до физически турмоз. А, много често жертвите са обгарени с цигари, били са наръгвани, съответно и обръснати коси също е имало. Имаме няколко случая с обръснати коси на жени. И в двата случая се говори и за снимки вулгарни, които жените са принуждавани да правят. В един случай за Стара Загора дори се стига по-далеч. Говори се за колекционери на снимки, които ги използват срещу тези момичета. Генерал Гюров, говори ли ви това нещо, че има също и някаква друга схема за цялото това нещо? И не е просто престъпление извършено в пристъпна ревност. Може ли да има нещо отвъд това? Аз вчера и онзи ден разговарях с колеги юристи, и се оказва, че макетното нощче е много широко използвано назад през годините и всъщност обществото дори и да не знае, то е използван прием. Като средство, което прави финни разрези, не може да бъде определено като оръжие за страшаващо живот, а в същото време е един добър способ за изтезание. Така че в случая, може би наистина става дума за нещо по-различно, говоря за старозагорския случай, без да знаем а, конкретни детайли, за нещо по-различно, а не за м някакъв пристъп на ревност или някаква битова ситуация. Нищо чудно, нещата да са доста по-дълбоки. Е, едно голямо бял петно има в този случай и то е това, че в е случай... От отсъства от сводката, полицейската сводка на полицията в Стара Загора един месец. Преди ние да научим, преди да гръмне медийно и обществено. Не е само това. Не е само това. Въобще поведението на разследващите е малко странно, защото е, поне от е, вашите колеги, от медиите, аз разбрах, че всъщност мярката за неотклонение е иска на по-частно дело, с работно обвинение по 130. Закона не допуска да се взема мерка за неотклонение по тези текстове. Така че онзи, който го е внесъл, или не е бил достатъчно подготвен, или го е направил умишлено, за да не постигне положителен резултат. От тази гледна точка си мисля, че поведението на второинстанционния съд всъщност не е чак толкова укоримо, защото Съда и тими да са затворените очи. Каквото му сложиш на везната, това ще отсъди. Когато обвинението не слага нищо на везната или слага нещо негодно, няма как да има резултат. Тоест грешката е в самото начало и след това тя се е моли. Категорично, да според мен, грешката е в прокуратурата и в разследващите полицаи. Имало ли според вас чадър? имало ли опит случая да бъде прикрит? Нищо чудно, грешката да е целенасочена. Нека да включим и адвокат Каменарск. Вие като юрист, къде виждате пропуски в тези случаи, защото хората действително се гневят, хората искат справедливост и откриват самите те без да имат юридически познания. Вие къде ги откривате? В конкретния случай, доколкото изобщо може да се правят някакви коментари без човек да има пряк достъп до доказателствата, доколкото разбрага самата експертиза е упоменато, че момичето е загубило съзнание и има сътресение на мозъка. Това в практиката еднозначно е приемано за телесна повреда. Освен това, средната телесна повреда се характеризира с трайно нарушение на движенията на крайниците и нагата, което в случай с при мен за толкова много разрази е абсолютно невъзможно да липсва. Да не говорим нали, за леката телесна повреда при особена жестокост, която вече много колеги коментираха, че е общ характер. Така че това нещо е можело да бъде формулирано по начин, по който да мине в съда. Дали е формулирано така, аз не мога да знам, защото не съм видяла с какво обвинение съответно е повдигнато към момента на искане на мярката за неотклонение. А, доколко е можел съда да лавира в това обвинение, което е било повдигнато също по, тази, по този повод не мога да взема отношение, но категорично тук става въпрос за средна телесна повреда, независимо от всички останали пропуски и съответно може да бъде взета мярка за неотклонение. Сложно Никола, статистиката през последните дни ни стряска всяка трета жена в ранна възраст между 18 и 29 години е била под една или друга форма жертва на насилие. Официална статистика на Каква е статистиката пък за жените, които биват трафикирани, жените, които са жертви на трафик? И в момента глобалните статистики за жертви или роби, на съвременната дума за трафик на хора е съвременното робство. А, статистиките показват, че в момента има над 50 милиона хора глобално, които са жертви на трафик. И един процент от тези хора някога ще бъдат спасени. А, също България е една в началните така, статистики за боизнос на хора. На кое място сме ние? Ми, пето, шесто в Европа. Прави ли се нещо, за да се спре? Ами, има е много какво процес. още да се направи. Защото, за съжаление, все още трафика на хора в България е като един мит. А, на мен не може да ми се случи. Или това е само за определен, определена група хора, които са по-необразовани. Може би те са си го поискали, заслужили. Но всъщност статистиките и нашия опит като организация въобще не показва това. Всеки един човек, всяка една жена, дете, мъж са уязвими да попаднат в някакъв вид експлуатация, ако не сме запознати всъщност какво, каква голяма опасност и е сериозен проблем в България. Винаги в моменти на кризи хората се обръщат съвсем инстинктивно към институциите, които са призвани да защитават техните права. В този случай обаче виждаме една странна реакция. Сега отварям малко темата и не само от тези случаи, и към случая в Целапица, където виждаме, че има отстранени полицейски началници. Там пак се говори за евентуален чадър, за небърза, неадекватна реакция на разследващи и на, на полиция. Само, че виждаме, че част от тези служители пак си остават в системата. Какво ви говори това, генерал Гилов? Не се ненавам да коментирам а, случая с конкретните служители, дали те имат някаква вина, дали адекватно се разследвали или не. Не познаваме детайлите. Но а, важно е да се каже, че чадъра може да бъде а, и непреднамерено опънат върху изпълнителите на, на различни видове престъпни деяния. А, в малките населени места, в малките градове, а, Цари едно безвреме е в това отношение. Всички се познават, пият си вечерта ракията заедно в дискотекта. Не им се мърда много, не им се работи много. И аз съм склонен да повярвам на роднините на, на това убито момче, които казват, че всъщност никой не е предприел никакви активни действия, докато те не са иззели записите от камерите из населеното място. Така че чадър не е непременно свързан с организирана престъпна дейност с целенасочено поведение от страна на полицията. Много често е резултат от немърливост от мързел. За да не остане и този път, е, случият и от Стара Загора, и този в Целопица, като феноменът на трите дни, минава три дни и после забравяме. Адвокат Каменарска, какво трябва да се направи, за да не се плъзгаме по повърхността, а да стреляме в десетката и да направим правилните действия, за да предотвратим евентуални нови такива? И това, което от години се говори, че трябва да се направи, трябва да се направи законодателна реформа най-вече в която ефективно да защитава жертвите, както казах. И без непрекъснато да се бърка в ЗАЗАДАНА, в Закон за защита за домашното насилие, има друг закон, който също предвижда мерки за пострадали лица, който може преспокойно да се преформулира, да се направи така, че да може да защитава всички. Защото в момента, доколкото обсъждаме в сегашния разговор, се касае за насилие, примерно при трафик на жени, което не обхваща за задъна. И в този случай задължително трябва да има ефективни мерки спрямо пострадалите. Това е първото, да се спаси човека. Второто вече наказанието, което е следствието и което е повече насочено към обществото, но към обществото и към генералната превенция, естествено към това да бъде ограничен извършителя да извършва престъпления през точен период от време, това е второто, което трябва да се направи. Но винаги това се прави като първо и единствено, което е абсолютно неефективно и по този начин ако се продължава, нищо няма да се промени. В момента отново законодателните промени са насочени единствено и само към увеличение на наказанията за, за телесните повреди, което в очите на насилника няма абсолютно никакво значение. Аз ви благодаря. Най-страшното в подобни ситуации е да мълчим. Благодаря ви, че не мълчахме заедно, че е? говорихте. Да, кажете. Аз не мисля, че са необходими законодателни мерки. Необходимо е възпитание. Защото за голямо съжаление в очите на част от подрастващите младежи, момичета най-вече, тези батки, татуираните, са обожествени. И всъщност жертвите много често спомагат за това да станат жертви. Темата действително е много дълбока и трябва да говорим и за това. А сега е време за новините. Малко след 8 с събри.